Рецепта за тирамису. Необходимите продукти са 2 пакета бишкоти по 200 грама, 250 мл сметана за разбиване, 1 чайна чаша захар, 5 яйца, 250 грама извара, какао. Разделяме яйцата, жълтъци и белтъци. Сипваме чашата захар при жълтъците и разбиваме до еднородна смес. Белтъците ги разбиваме на сняг. След като сме разбили белтъците на сняг, а жълтъците на еднородна смес с захарта, правим третия крем, който става с 250 грама извара. Използвам изварата на Жоси, защото при нея не е необходимо да се пасира. Но вече оставям на вас избора за извара. Добавяме сметаната. След като сме приготвили и третия крем, започваме смесването им. Започваме с жълтъците, което става бавничко. След като сме прибавили цялия крем с жълтъка, почваме по същия начин да добавим и разбития на сняг белтък. След като сме направили крема, започваме да редим бишкотите в тавичката. Днес кафето го разтваряме в гореща вода, приблизително 2-3 чайни чашки, и се добавят 2-3 лъжички Нескафе. Заливаме бишкотите с горещото кафе. Някои ги топят изцяло, но аз предпочитам да си ги залея в момента, иначе после стават прекалено сочни и се разчупват. Като сме заляли бишкотите, ръсим по мъничко какао. Хубаво е какаото да бъде натурално. Крема. И следващият пласт, който ще наредим.
след като е престояло 3 часа в хладилника, тирамисуто е готово за консумация. Желая ви добър апетит!